Всяка промяна е за по-добро, това ни помага да се развиваме, да учим и да ставаме по-добри от вчерашния ден. Защото съм усмихната, позитивна и винаги готова да помагам. Работя в ОМВ от 2 години, докато все още бях студентка. И ето ме, вече завършила, все още работя тук. Харесвам потока от нови или лоялни клиенти. Харесвам всеки един ден, че е различен от другия. Всяка промяна е за добро, учете, бъдете подготвени за нещо по-голямо и всичко ще се случи. Да, определено забелязват промяната, например здравословните храни, напитки, новото кафе. Доста от клиентите им прави впечатление, както новите опаковки на артикулите, ребранда в бензиностанцията, униформата. Определено с всички се разбираме еднакво и работим добре еднакво. Всички сме приятели. Дори идвам тук да пия кафе в почивния си ден.